И обратно в България, дами и господа, в петък Комисията за енергийно и водно регулиране утвърди поскъпване на цената на природния газ за месец октомври с цели 36%. Това води след себе си до верижна реакция на поскъпване на парно, ток и какво ли още не. От май насам в 120 минути ви представяхме различни аспекти на събитията, които в момента се случват. В началото, разбира се, това беше прогноза, а сега реалност. Господ темата е Рамадан Аталай, председател на Енергийната комисия в 42-я парламент и член на енергийните комисии в няколко поредни парламента. Добре още, господин Аталай. Благодаря ви. Добре заваря. Казват 36% по-скъп газ за октомври, но от Булгаргаз казват, че все пак увеличаването на цената е сред най-низките в Европа. Да, да. Първо ви приветствам за вашето предаване, че дълги години вече го държите на едно високо равнище, за разлика от енергетиката ни. Да се върнем към темата. 36. Ако си спомнете, преди години борбата на България беше как и по какъв начин да променим формулата за определяне цената на газа, която България получаваше от Русия. Тогава беше 100% на база на петролните деривати, базирайки се на тях. Последствие, след дълги преговори и разговори, се установи в момента 70% от цената на газа е цената от спота, от нидерландската борса и 30% от цената на петролните деривати. Именно тези 30% дават по-ниската цена на газа в България в момента. Да сме наясно. Нали? Някой да не си преписва, че служебното правителство намалило цената на произведената електроенергия от газ или пък на цената на топлоенергията. Но 36% все пак, да ви питам... 36% в момента е някъде около 94 лева и 40 и няколко стотинки на мегават произведена топлинна енергия. Как това се отразява на промишлените потребители и на битовите? При всички случаи тя ще се отрази така много сериозно върху всеки един жител на България. Значи, преминаването на нисковъглеродно производство, на топлинна енергия, на електроенергия, намаляването на въглеродните емисии ще да прочувства всеки един гражданин на Европа. Включително и България, няма да останем назад от това. Но България изостава с това, че не сме готови да си представиме свързано с механизма за справедливия преход от зеления пакет и свързаното с фонда за от гледна точка на климатичния фонд, който е Европейския съюз в момента, определят едни много хубави средства за усвояване от държавите, които са членове на Европейския съюз. Обаче, като казвате, това има един само много да довърша. Само кажете, да довърша. Ако преди време, когато са построени в България електрическите централи. Те са построени на базата на въглеродните изкопаеми. И са построени точно там. И тогава, нали, стихотворението, завод над него от облаци от дим, в момента е обратното. В момента трябва да приключиме с дима над заводите и да преминем към всеки сам да може да си помогне да децентрализираме производството на електроенергия там, където са изкопаемите въглища, а да направим онези производства на електроенергия близко до новите икономики, до новите производства. Това е точно, просто и ясно. Това е позиция на ДПС. Аз, да, разбира се, уважавам, да, чувал съм я, проучвал съм я като позиция, чувал съм и ваши колеги в Европейския парламент да говорят по този начин, но може ли, колеги, картата на цените на тока за утре? Вижте сега. Какво се получава? Това е картата. Виждаме драстично по-ниска цена на електричеството утре в Полша. Заради така въглищата. Смятате ли, че въглищата също няма да се, да, превърнат в желания спасителен пояс? И тази зелена сделка, за която вие говорите, няма да бъде модифицирана? Да, разбрах. Сега ще ви обясня разликата между Полша и България. И в двата случая производството на електроенергия при нас 40% от въглища и при тях, да не сгреша в процентите. Само че при нас, тъй като все още и синдикати, и политически лидери
не смеят да отидат да кажат в Мариците или там, където се произвеждат въглищата, да дадат една перспектива за развитие на тези райони. Хората искат яснота. Какво ще направят те след 2025 година, след 2030 година? Или 2038 година? Декември месец, когато вече не издържах на всичко, от името на Движението за права и свободи внесах в парламента изменение на 50 параграфа, от които искахме производството на едро да излезе всички производители на електроенергия, включително и американските централи и ТЕЦ-2, тогава, ако бяхме приели този законопроект, сега щяхме да имаме механизъм за капацитет, който поляците ползват в момента. При механизма за капацитет, който ние щяхме да получим след като определим датата за закриване на нашите въглищни централи, щяхме да имаме държавна помощ, което и американските централи, и всички топлоелектрически централи, включително и на газа, щяха да се явят на конкурс, за да могат да вземат от държавната помощ, която щяха да имат сега за производство на електроенергия. Поляците в момента имат този механизъм за капацитет и те ползват това. Аз обаче се питам дали тази зелена сделка, този зелен пакет, с оглед на събитията тази есен и тази зима, няма да претърпи някаква метаморфоза. Защото и цената на въглищата тука лети нагоре в момента. Да, тук искам да ви кажа, че след пандемията растежа на икономиките не беше предвидено. А по времето на пандемията се изляха много така парични знаци, срещу които нямаше производство. И в момента и с инфлацията, и с растежа на икономиките, недостига на енергия в целия свят е факт. Но ако допуснем, че това е някакъв отпор на въглеводородните горива срещу зелената енергия, тя няма да успее. В дългосрочен план. Няма да успее и не трябва да успее. Добре, но нашето закъснение, на България закъснението, недалновидната политика на всички политици, които са управлявали до сега с ясната идея да спечелят избиратели от Маришкия басейн и все още да не могат да представят териториалния план в Европейския съюз, за да могат да усвоят тези 1 200 000 000 000 за преквалификация, за инвестиции в нови технологии, в построяване на парогазови централи, там където са производствата, в построяването на новите фотоволтаични централи и на Маришкия басейн, включително. Да, само едно искам да ви кажа. Ако всички предприятия в момента бяха си направили фотоволтаични централи сами в предприятията си, сега електроенергията ще да им бъде по-ниска с толкова, колкото си инвестирали в построяването на фотоволтаиците. Добре, германците направиха много централи, които се задвижват от вятъра. И какво стана, дойде безветреното лято и перките не се завъртяха? Вие знаете ли... И се почта една верижна реакция нагоре. Но в Германия цената на електроенергията, която е в момента, не я виждам... 158 утре, 157 в България. 158 и 157 в България. Когато са направили много сериозни крачки в преминаването към зелената икономика. Добре, кажете на хората, какво да очакват? Какво да очакваме с това покачване и с този неясен таван на скока в цените? Чисто просто директно трябва да им се каже. Всеки един ще бъде засегнат от повишаването или от промяната на цената на електроенергията. Тя няма да е постоянно повишаване, докато геополитиката в момента и недалновидната политика, имайки предвид спирането на капацитетите, които производители на газ не могат да транспортират по съответни тръбопроводи да стигне до крайния потребител, и в момента обърнатата посока на газа към Китай, газа обърнато към Китай, винаги ще страда Европа от тази политика. Но конкретно, имате ли разчети, имате ли прогноза с колко ще се увеличат сметките до нова година, след нова година? Това никой не може да го каже. То ще е в зависимост от растежа на икономиките и от възможността на търсене на енергия,
Очаквате ли мерки? В България като... и в Европа. Очаквате... Ние не трябва да се отделяме от Европа, разбирате ли? Цената, значи много грешно е да се напада борсата, че едва ли не е виновна за повишаване на цената. Какво по-добро от това? Производителите си слагат енергията там и на един открит търг, на един конкурс идват купувачите. Но недалновидната политика на нашите предприятия да не сключат дългосрочен договор, да чакат само на платформата ден напред, им докара тези цени в момента. Добре де. Което е. А какви са инструментите, с които разполага правителството в момента? И с какви инструменти ще разполага бъдещото правителство, ако се сформира такова? Да, съжалявам, че това правителство не разполага с никакви инструменти, които директно може да въздейства върху цената на електроенергията. След нова година при определението на цената от добре, че все още Комисията по енергийно и водно регулиране може да влияе, да може да определи цена на крайния потребител, особено към енергийно бедните и за да може да направи микса така, че да я понесим към крайния потребител на потребителите на дребно. А на средния, дребния бизнес трябва най-после да се обърне внимание, че нашите търговци не може да са едни комисионери, които да пишат само фактурите. Цената на борсата плюс 10 лева печалба и да си лежат вкъщи. Нека да бъдат нормалните търговци на енергия, които би трябвало да бъдат със съответните средства. Разбрах ви. Да. Една друга тема. Тъй като това е седмицата, в която станаха ясни още няколко кандидат президентски двойки, ДПС ще има свой кандидат. Кой ще е той? Сега, излишно е да повтарям какво би трябвало да се случи. Днес сме сериозна политическа формация. Във вторник имаме оперативно бюро. До вторник събираме от областите да ни представят на въз основа на представените критерии, те как виждат и кого би трябвало, би могло да предложат. Какъв би бил техният кандидат? Опишете го с три думи тогава. Еми, този път сме се срали на чиста партийна кандидатура, като за разлика от другите досега, които се представят на обществото, без значение, ще бъде онзи човек, който ще представи перспективата на България. Ще представи политиката, ще представи институцията президентство като институция, която трябва да бъде еднакво, на еднакво разстояние, отдалечено или близко, към всяка политическа формация, без да имаме предвид личността. Открехнете малко завеса. Мъж или жена? Сега, или мъж и жена. Много пъти съм казвал, че ако открехнем последствие, нали, в България най-много работят онези жълти средства, които по-бързо ще очернят представителя. Аз се очудвам. Вижте, политическите партии в момента, представянето на всеки кандидат в рамките на един месец, това означава, че ние нямаме реална борба между политиките за перспективата на развитието на държавата от гледна точка на президентската институция. Тъй, че ние този път, за разлика от всички други, дали ще бъде генерал, дали ще бъде човек с тога или с пола или с тояга, е без значение. Ние искаме да представим онази политическа фигура, партийна фигура, която ще се занимава само с перспективата на България, ще представи институцията като обединяваща и обединяваща и издигане авторитета на институцията. А познаваме ли публично този човек или не го познаваме? Аз се опитвам да открехна завесата. Не знам, аз така, ние с вас познаваме от близко време, вие не сте сред нашите среди, така. Може и да го познавате. Публично опитам. Нека да не разгадаваме. Добре, на това, да. Разбрах ви, господин Аталай. Накрая, вие сте роден в Мъдрево. Да. Тъй като аз съм футболен фен, си спомням, да. Имаше допреди няколко години два отбора. Скрита скала и скрита сила, нали така? Скрита сила Мъдрево, се казва. Скрита сила Мъдрев. Да. Сега, тъй като наближават избори за нов президент на Българския футболен съюз, има конгрес, бихте ли посъветвали като партия кметовете, футболните деятели в населените места, където имате представителство в местната власт, кого да подкрепят? Борислав Михайлов или Димитър Бербатов, или пък може би някой от другите двама кандидати? Първо, пожелавам успех на всеки един от кандидатите и на тях, така, моето послание към тях е, нека да представят визия за развитието на футбола в България. Аз имам и много други приятели, които са собственици на отбори. И то в Висшата лига.
Не е работа на политиците да се намесват в дейността на Българския футболен съюз, тъй че не бих допуснал и няма да е красиво някаква, която и да е политическа формация да се намесва в вътрешните работи на Футболния съюз. Пожелавам успех и на Михайлов, на Боби и на господин Бербатов, но да знае, че по една или друга причина съм подкрепил скрита сила Мъдрево. Тя беше единственият отбор, който имаше съблекални, топла вода и с много труд, с спонсориране от бизнесмени, родени от това село, едва издържахме разходите на този отбор. Добре. Да. Скрита сила Мъдрево. Пожелаваме им успех в следващия матч. Дами и господа, това 120 минути в предаването следва. Той пронизваше вратите на европейски шампиони. Той беше голмайстор на националния отбор на България. Сега се хвърля в матч с различни правила. Ексклузивно. Бербатов. Претендентът. Отрова за Навални. Отрова за Гебрев. И разкритията, които донесоха Еми на колегите, които разбулиха заговора. В главната роля. Разговор. Тежка категория. Кубрат Пулев.